Мале хора, новият Tucson в Top Rent A Car е вече факт. Днес ще ви запозная с нещо като черната пантера в Шумен. Тя е елегантна, технологична и готова за всякакво предизвикателство, но е малко по-малко страшна. Това е 1.6 TGDI MIHEV 4WD Comfort. Нищо не разбра, нали? Сега ще ти обясня. Обемът на двигателя 1.6 литра бензин или мек хибрид. Колата има малка 48 волтова електрическа система, която подпомага двигателя при ускорение. Спомага и за по-гладко стартиране и подобрява значително разходът на гориво или за по-кратко, както аз я наричам, смарт комфорт на 4 колела. Много е стилна, но и практична. Джанти 17, нека видим вътре с какво ще ни изненадат. 12,3 инчов дисплей, с Apple CarPlay и Android Auto. Дигитално табло. Компютърът ти говори всичко, само дето не ти казва обичам те. Два USB порта, Type-C, климатик, електрически огледала и електрически стъкла. Keyless старт-стоп система, камера за заден ход. Има толкова функции, че кажи речи, трябва само да седнеш и да се возиш. Багажникът 620 литра, 160 коня, 7-степенна автоматична скоростна кутия. Hyundai Tucson е като швейцарско ножче на колела. Удобна, умна и готова за всякакви приключения. Ако искаш кола, която мисли с теб, а не вместо теб, това е тя. Ако си казваш, да, искам я, ама не сега, може просто да я покараш. Вземи я от Top Rent A Car и после я върни, защото така имаш по-малко ангажименти и повече удоволствие.